Община Видин има задължението за поддръжка на два участъка, които попадат в урбанизирани територии. Единият е в района на река Видбо, която преминава през Дунавци, а другият участък е старото корито на река Тополовец. Река Тополовец е коригирана и е направена корекция. По принцип реката, нейното корито е изместено. Старото корито фактически няма функция вече на река и не се води от напоителни системи като река. Но останало общото мнение, че е река сред населението. Направено е някога савак, вероятно за да се угоди на хората или някой от, така е решил от местната власт, където вода влиза от корекцията, с този савак пролетно време се отваря и река влиза по старото корито, което преминава през село Градец. За какво се използва? Използва се водата за поливане. Но с течение на годините се е натрупал и нанос и има самозалесила се дървесина, което е и не малка е вината и на живеещите непосредствено до реката, тъй като сервитута на тъй наречената река Тополовец, което говорим, минава през селото, самото село, е нарушен. Оградната мрежа съответно се премества все по-близо и по-близо към реката, което опира вече в самото корито в момента. Положението, за съжаление, и буклуците се изхвърлят с реката, наноса от една страна, дърветата от друга през годините и се натрупва и коритото намалява своята проводимост. Така в правомощията на общината се оказва, че е само и единствено почистването на речното корито от самозалесила се дървесина. Речните наноси се почистват само с разрешение от областната администрация, уточнява още Огнян Петров. Община Видин няма право, нарушава закона, ако тръгнем ние да удълбаваме, разширяваме или променяме речното корито. Има такъв един проблем и на Тополовец, който хората трябва да знаят. Горе има денивелация. От савака, като се отвори водата, върви. Но ние, ако тръгне да се удълбавява това речно корито, много внимателно трябва да се подходи, тъй като старото корито, реката отново се влива в корекцията. И ако слезем под нивото на корекцията, ще се върне вода обратно. Община Видин е кандидатствала с проекта, за който очаква финансиране. В него е заложено почистване на самозалесила се растителност в отделни участъци на речното корито. Но ако бъдат отпуснати пари във връзка с този проект, ще може да свършим тази работа. Други участъци в речното корито ние нямаме, по реките нямаме отношение. От ефира на телевизия Видин ловците поискаха съдействие и за оказване на техническа помощ при почистване на реката в участъка до Хайдук Чешма. Такава няма как да им бъде оказана. Не може да съдействаме, тъй като нямаме отношение, това е извън урбанизираната територия. Просто нямаме отношение по случая ние. За случая от публична държавна собственост е нататък отношението. Ние не можем да съдействаме. Телевизия Видин очаква отговори на поставените въпроси и от напоителни системи Клон Видин, както и от областната администрация.